Здравейте, пичо от YouTube, аз съм Босини БВГ, тук при мен е... Скелетон 555. Да, той е Gaming Pro с 56 и ми спря мишката в клипа The Best. Да, и това ни е третата къща, която не е огрифана до сега. И това е томбулка. И ми спря мишката в клипа. Ето е томбулата. Виждате 3 мечо. Така. Това е. Сега да... Спаря вратите, някой да не огрифа. Спокойно. Така. Само да спрям си мишката. Оф, мишката ми тъпата нещастна. Знаете, хора, и аз ще почвам да снимам скоро. Да, той ще му дам... Тръгна мишката, да. Това е томбулата. Така, сега как става? Ето пишете запис първи. Ама не е само едно, нали? Първи. И като някой го е взел, втори така. И сега имам 6 или 7 абоната. Томбулата ще се изтегли при 20-25 абоната. И това е сервера, който все още няма име. Има DS Night. DS Night. Дай ми кирката. Мерси. И пак ми спря мишката. Да, DS Night. Е това. Пак спря. Да, и това е томбулата. Да, това ни е третата къща, ела тук. Там беше, отвънка. Там беше първата ни къща. Най-хубавата къща, там втората по-хубава и това третата вече. Но не знам как я грифат, имам ефекшън, но не знам. И да ви кажа, мисля повече на евентите да не снимам. Да, и това беше от томбулката. Да не забравяйте абонатите на Босини БВГ да ме абонират. Ще има линк с моя профил и с второто ми клипче след няколко дена. Май след следващия му или след последващия му клип. Аз ще направя клип специално, който оцеляваме, ще му дам IP-то и така, тук ще ни е към линката. Добре, това беше за този клип, надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте лайк, пуснете по един коментар, ако сте пичове, натиснете subscribe, ако сте изпълнили всичко това, сте много добре. Да, това беше за този клип, томбулката, IP в описанието до следващия епизод. Чао!